червените лампи и става 20 см. Хубаво е човек да вярва в нещо. Викам, хубаво е човек да вярва в нещо, но не има влъжливите червени светлини. Все пак, ако това ви успокоява, че ще изглеждате по-млади, защо пък не? Мамо, аз станах по-млада. На мен кожата ми просто светна от тези червени светлини. То много бързо работи това нещо. Гледай. Направо сияе.